Здравейте, ютубъри! В това видео ще ви представя новия си лаптоп, който е предназначен за игра, а именно Asus TUF A15. Точният модел ще ви оставя долу в описанието. Спрях се на този модел заради подходящия за мен ценови клас и прекрасната възможност за игра с повечето нови заглавия. Устройството разполага с AMD Ryzen 7 процесор и графична карта NVIDIA GTX 1650 Ti. Имаме 15-инчов дисплей с 144 Hz опреснение в HD резолюция. Имаме RGB подсветка на клавиатурата. Съветвам ви да не пропускате подсветката, когато си купувате нов лаптоп. Тежи малко повече от 2 кг. Освен това има Bluetooth версия 5, една USB двойка от дясната страна. Факт е, че няма повече тук. От левата страна вече са налични две USB-та, 3.2 и едно задължително вече USB Type-C, интернет LAN порт, HDMI и жак за слушалки. Горният жак е за зарядното, което е малко и удобно. Така. Може да бъде и в друга версия, която е с по-голяма батерия без допълнителен слот за SSD, но аз предпочитам тази. Не ми трябва батерия за моите цели. Идва без Win от производителя, без Windows, но може да се инсталирате сами с една флашка, прочитайки инструкциите от официалния сайт. А по-късно си закупувате ключ, за да не остане водния знак. Тук има гайд или опътване. На мен няма да ми потрябва. Обмислям да го апгрейдна малко и пак ще се върна. Ето така изглежда Asus TUF отвътре. Имайте предвид, че вентилацията не е най-добрата предвид мощните CPU, GPU, с които разполагаме. Очаквам висока, но не нетърпима температура и шум. Оригиналният модел идва с една плочка от 8 ГБ DDR4 и още един празен слот, втори слот. Ще заменя тази конфигурация с две плочки на HyperX Impact от по 8 ГБ. Тук е Wi-Fi картата, от която също има още какво да се желае. Върху нея е разположена NVIDIA M2 карта. Напълно достатъчно за повечето потребители. Както се вижда, батерията е малка, но пък има слот за допълнителна SSD. Аз съм се закупил един на ADATA, 512 ГБ и ще го инсталирам с помощта на ето тази приставка. След като сме се сглобили лаптопа, с старт менюто, десен бутон на мишката, отиване управление на диска, просто си отваряме нов том
на мой компютър. Аз вече си имам такъв, дори съм го преименувал. След това пак така с десен бутон на мишката. Диспетчер на задачи. Целта е да се видим RAM паметта, че всичко е наред. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието.